приятели! Добре дошли на традиционния заключителен концерт на детски хор Дунавски вълни към Общински детски център за култура и изкуство и дамски камерен хор Дунавски вълни при Народно читалище Ангел Кънчев 1901. Измина още един творчески сезон, изпълнен с много песни, упорити репетиции и вдъхновени сценични изяви. Обогатихме репертуара си с нови произведения от български и чуждестранни автори. Прибавихме към тях, разбира се, и вече изпълнявани, но много любими песни. С представителната формация на хора взехме участие в Международния хоров фестивал Свят на хоровете в Римини, Италия, където спечелихме първа награда, плакет и медал в категория фолклор. За финансирането на това наше пътуване се погрижиха Община Русе, Общински детски център за култура и изкуство, Лайънс клуб Сексагинта Приста, фирма Гео Чонов ООД, Ротари клуб и родителите на нашите хористи. Благодарим ви от сърце! От името на господин Пенчо Милков, кмет на град Русе, приветствие ще поднесе господин Цветослав Димитров, директор на дирекция Образование и култура. Изключително ми е приятно. Първо искам да ви поздравя с успеха, който имате в Италия на международния конкурс Светът на хоровете. Първо място за вашите избранници. Заповядайте. Изключително ми е приятно да открием тази вечер годишния празник на Общински детски център за култура и изкуство към град Русе, към община Русе, и концертът на детски хор Дунавски вълни и камерния дамски оркестър също Дунавски вълни за авторски и традиционни песни. Изключително ми е приятно от името на господин Пенчо Милков да ви връча този поздравителен адрес и да ви пожелая много здраве, много щастие и много успехи да носите на русенци. Честно така. Дами и господа присъстващи, както Дунавските вълни се реят през цяла Европа, по бреговете на България и влизат в Черно море, така и вашето изкуство, госпожо Тодорова, вашите песни нека да се реят и да достигат до сърцата на хиляди хора. Вие ще виждаме, че не само Русе е озарен от тях, а и цяла Италия падна в вашите крака. Също да поздравя и пианистите госпожа Колева и не на последно място директорът на Общински детски център за образование и култура към община Русе, госпожа Енчева. Поздрави! Дами и господа, нека концертът да започне. Имаме всички предпоставки. Имаме публика ентусиазирана. Имаме млади хора готови да дадат своя талант в тази зала. Така че началото е дадено. Най-малките хористи, децата от подготвителния състав на детски хор Дунавски вълни. Тяхно изпълнение ще чуете две песни по музика на Филип Павлов, Птича влакче и Да порасна. Диригент Весела Тодорова.
на рояла Гергана Бичева. Музика Йордан Гошев. Следват две песни от Александър Декелев – Капчица и Самолети. Yes.
лято по музика на Атанас Косев. Малките туристи.